Самоков, така и тази година да направим едно много добро мероприятие. Аз искрено се надявам накрая всички да се поздравим с едни добри резултати и едно добро проведено международно събитие. За сега само толкова ще кажа като встъпителни думи. Общината активно ще участва в провеждането в организацията. Някои колегите вече там да кажат някои думи, ако имате въпрос, ще отговорим всяко. Петър Георгиев. Благодаря ви, че дойдохте на тази пресконференция. И аз също като господин кмета мога да кажа, че Самоков е амбициран наистина да проведе едно така отлично състезание, една отлична финална четвърка. Амбициите са ни, то е Final Four, да нищо не отстъпва на Final Four на европейските, на големите европейски състезания. Каквото знаете, че ние от 20 години опитваме се да правим баскетбол в Самоков. Наистина, доколкото са ни възможностите. И тази година, въпреки че състезанието беше доста силно, с доста силни отбори, успяхме да се класираме за финалната четвърка, така че ще направим всичко възможно до края да се представяме добре. Въпреки някои неудачи последно време на отбора, но това е спорта. Още повече събраха ни се доста състезания. Знам, че това ще са някои от въпросите към мен, но събраха ни се доста състезания последно време, доста преуморени. Пейката ни не е толкова дълга като на някои други клубове, с много по-големи финансови възможности, но пак казвам, доколкото са ни възможностите, опитваме се да правим добър, силен баскетбол за нивото на България и, както виждате, не само на България, и на Балканите. Така че вече Самоков го знаят на целия Балкански полуостров и то ни знаят като един много добър клуб. И всички са щастливи от организацията, която правим за размененото гостуване, което до сега беше преди тая финална четвърка. Няма никакви оплаквания от отборите, които са ни гостували. Мисля, че условията, които предлага Самоков, са едни от най-добрите в България за провеждане на баскетболни състезания. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, аз бих ви отговорил доколкото мога. Благодаря, господин Георгиев. Сега давам думата на господин Шайш Трик, спортен директор на Европа. Good afternoon, everybody. First of all, I'd like to say thank you to the Mayor of Samokov, Mr. Lugiev, and to #1 fan of Lilski, Petr Lugiev. He is really #1 fan of the club. Първо, добър ден на всички. Първо искам да благодаря на кмета на община Самоков, господин Владимир Георгиев, и на фен номер 1 на отбора на Лилски спортист, господин Петър Георгиев, който наистина е най-големият фен на своя отбор. We like to thank them for the good proposal that they offer us to host the Final Four of 2013. It's the 5th one in Samokov. Искам да им благодаря за добрата оферта, доброто предложение, което ни направихте, за да бъдат домакини на Final Four, финалната четвърка в турнира 2013 година, която ще е пета поред. The decision of Mr. Arsene Christov and me to make the Final Four in Samokov in Bulgaria was because in the last 2 months we hear only bad news, election, things that nobody like to listen. We like to provide something different and something good. Решението на изпълнителния директор господин Стен Христов и на мен да дадем на Самоков домакинство на финалната четвърка, защото в последните 2 месеца ние чуваме само лоши неща за страната. Говори се за избори и за други неща, ние искаме да предоставим нещо добро. We like to prove that with the support of the city Samokov, Lilski Sportiv as a basketball club, and our organization Euro Balkanic, we can provide the best basketball event in the Balkan. Искаме да докажем, че с сътрудничество на община Самоков, на клуба Лилски спортист, на нашата организация в Балканска лига, можем да предоставим една от най-добрите прояви на Балканите. Best team to play all the season, and I'm sure that with the help of everybody, and of course with the support of the media, because we cannot make this event without the media, we'll make
very good job. The people will be proud in Bulgaria, Samokov, and in the basketball that you provide in Euro Balkan League. Аз ще с подкрепата на всички, с вашата подкрепа на медиите, без която не може, ще докажем, че може да направим много добри неща за баскетбол в България и за хората. I invite all of you to come to support us, because I repeat, without the media, we cannot do this event, and we need the media to support everybody. So thank you very much and enjoy the Final Four. Каня ви всички да присъствате, защото пак повтарям, без подкрепата на медиите не можем да направим всичко това, така че изповядайте в Самоков. Сега давам думата и на господин Камен Тошев, менеджер състезание на Европа Балканска лига, който някой от организационния ще има да каже. Които е добре да знаете още от сега, за тези, които ще ни удостоят с присъствието си. Както сте видяли от материалите, които ви бяха раздадени, ние по време на финалната четворка на Балканската лига ще организираме две пресконференции. Едната ще бъде на 18 април, четвъртък от 19:30 в арена Самоков, на която ще присъстват всички треньори и капитани на 4-те отбора финалисти. И втората, на 20 април, събота, от 16 часа, отново в арена Самоков, с треньорите и капитаните на финалистите, на която ще присъства и изпълнителният директор на Евроход Балканска лига, господин Асен Христов, и спортният директор на Евроход Балканска лига, господин Шай Штрикс. В нашия уебсайт ще бъде публикуван графика на тренировките, както на отборите участници, както в деня преди, така и в двата игрални дни, така и в свободния ден събота. Така че, който от вас желае да присъства там, ще може да се ориентира, ползвайки нашия уебсайт. А също и на място в арена Самоков и в хотела на отборите ще поставим съответния график. От сега искаме да ви информираме, че вие като журналисти ще имате право да присъствате на първите 15 минути от всички тренировки и съответно да контактувате с треньори, играчи и въобще с който желаете, свързан с клуба. Настаняването на отборите ще бъде на две места. Отборите на Левски и Команово 2009 ще бъдат настанени в хотел Арена. За тези, които не знаят, той е свързан, той е в самата зала и е свързан с топла връзка с хотела, така че удобствата са значителни. Хотел с добро качество, с всички необходими условия за тренировка, подготовка на отборите и почивка, разбира се. Отбора на Галил Гилбоа ще бъде настанен в хотел Айсберг на Боровец. Също един отличен хотел и ще пътува за тренировките с автобус, ще бъде превозен. Ние сме се погрижили също и за вас, за тези, които желаят да ползват настаняване, в същия хотел, където са двата отбора, хотел Арена, като може да ползвате преференциална цена за пулборд на ден 70 лева. Това включва спане и съответно закуска, обед и вечеря. Според нас цената е добра, мястото е добро, във всяко време може да бъдете в контакт с всички участници в това мероприятие. Тези от вас, които желаят да ползват настаняване, могат директно да контактуват с хотела. Координатите ще бъдат публикувани също в нашия уебсайт. В самата арена Самоков, на третия етаж, по време на игралните дни, петък и неделя, ще бъде организирано специално помещение, където всички акредитирани журналисти ще могат да почиват, да ползват напитки и храна във времето, когато, в свободното си време, когато биха могли, когато поискат малко да си починат. Това място ще бъде означено с знаци прес,
както пътя до него, така и самата зала. Достъпът ще бъде с акредитации. Акредитациите може да получите от нашия колега Михаил Генов, който виждате тук вляво от мен, а вътре в папките, които сте получили, има неговия имейл адрес и телефон. Въобще, за всичко свързано с провеждането на финалната четворка на Балканската лига, може да контактувате с него и с вашия колега, който добре познавате, Любомир Нешев. Неговите координати също са в папките пред вас. По всяко време, стига да имате желание. Разбира се, ако нещо друго ви интересува, аз съм готов да ви дам съответната информация. Тоест ние заедно израстваме. Балканската лига и рилски спортисти като че ли са така от самото начало и вървиме стъпка по стъпка нагоре. И много ясно, че целите и задачите, които сме си поставили, е да бъде много по-добра организацията на това състезание. Това означава и повече средства от първото състезание, но благодарение на съвместната работа между Балканска лига, община и клуб, мисля, че ще се справим с организацията. За точна цифра може да си говорим след като свърши състезанието, защото никога, само да вкараме домашната сметка на кръчмата не излиза, така че и мисля, че в момента това не е най-важното. Важно е да направим едно добро състезание. Това казвам, ще ни струва много повече, отколкото първото състезание. Най-важно да го организираме много добре атлетски и рилски, които участват в някаква лига с международни отбори. Много е важно наистина, ние имаме прекрасна база, прекрасни условия, но да ги облечем в подходяща организационна форма, да във всички останат добри впечатления, за да може да покажем, че не само Самоков, но и България може да организираме такива мероприятия и по този начин да дадем една заявка за организиране на такива. Със сигурност ще бъде по-скъпо, колкото първия път, но в края на краищата да ви кажа и общината, един от приоритетите, не става въпрос само за това мероприятие. Като цяло за спорт отделяме доста средства и ни се иска и винаги сме участвали заедно с спонсори, каквито са господин Петър Георгиев, ръка за ръка, за да подпомагаме спорт и да правим такива събития, които са, уверявам и за града, от голямо значение. I like to add only one thing that with our partner in the last. Преди последните малко по-слаби резултати, може да се каже, че всичко сега е насочено само към тази финална четворка и може би за това малко се отклонило вниманието от първенството. И какви са амбициите, какви са задачите преди този мач за експорт? Очаквах го този въпрос, още в началото ви казах. Наистина последните мачове са така малко смущаващи за нас, ако мога така да кажа, но това е нормално. Имахме едно тежко пътуване до Израел 2 дни преди мача с Варна, по нощите там, по нощите, след това пак по нощите връщане, едно дълго пътуване. Казах ви, че и петката ни не е такава, каквато е примерно на Лукол и на Левски, но въпреки всичко и при първото участие, мисля, че отбора беше пак с същите недостатъци, но ние имаме така един по-специален дух, защото сме хора в планината и се надявам, че ще се представим и този път добре. Не искам да казвам хоп преди да скочим етапа, но се надявам, че наистина рилски спортист ще покаже на Балканите какво може в баскетболно естество. Има и нещо по-специално в мачовете с Левски. Между двете скамейки са просто има скрити. Очаквате нещо по-различно? Не очаквам. Знаете ги, вие много добре ги знаете мачовете с Левски и искрите, които се предизвикват, в никакъв случай не са били от страна на рилски спортист и на играчи, и на треньори. Мисля, че искрите би трябвало да се потушават от съдиите в самия зародиш. И
Съдиите, които свират на Балканската лига, трябва да ви кажа, че са доста по-различни от съдиите, които свират в българското първенство. Не искам да обиждам никой, но наистина трябва така да се гледат мачовете от Балканската лига, за да се убедите, че това, което казвам, е истина. Това са едни доста професионални съдии, които свират и много по-висок ранг състезания, и трябва да ви кажа, че нямам почти никакви забележки и никога не съм имал, от вече 4 години участвам в тази Балканска лига. И не мисля, че и сега ще има някакви такива искри да прехвърчат. Винаги това е състезание, нали? Но нещо да е извън правилата не би трябвало да има, и основно съдиите са хората, които не би трябвало да го допускат. Последния мач след специално имаше страшно много хора в залата, че не са един от любимите опоненти на публиката, поне само по. Разчитате ли, че тя ще, както обичаме ние, да изпълня това, че ще е? Надявам се, дано да е така. Публиката в Самоков ние 20 години учиме. Преди 20 години никой в Самоков не знаеше какво е баскетбол и какво е баскетболна топка, камо ли публиката да знаеше правилата. Сега нашата публика е една от най-коректните и мисля и мога смело да кажа, че е една от публиките, които най-много разбират баскетбол. И наистина, ако играта на отбора тръгне, тя наистина ще бъде наш шести играч. Левски се притеснява, като играе с Ривски. Ривски не се притеснява, като играе с Левски. Смисъл, аз Ние си спомняме поне полуфинала в Кавадарци. По-миналата година очаквате ли, че може, тъй като Левски доминираше поне в последните срещи срещу Ривски, очаквате ли така изведнъж да се обърнат отново нещата във вашата полза? Ние винаги отиваме за победа на всеки един матч. Неприятното, което се случи в Кавадарци, беше за Левски, а още по-неприятното за нас, че журналистите, които бяха дошли тогава един рейс и тръгнаха след матча с Левски и не останаха да гледат финала, който играхме с Кавадарци, който беше доста интересен. Мария спомена за съдиите. Кои съдии ще свирите на финалната четвърка? Можете да ми кажете сега и ако не сега, кога ще ги обявите? The referee that will officiate the final fours are going to be referee that their teams are not involved in the final four in Macedonia. And the referee, in my opinion, during the last 5 years, we have 2 or 3 games total with problem, but it was my mistake because I make bad nomination. And generally they are coming to do their job. Referee need to officiate, coaches need to coach, players need to play, and spectators need to support their team. This is the very simple life of basketball. Our team, the team of referee, will do good job. The other, I cannot be responsible. Общо взето съдиите, които ще бъдат на финалната четвърка, няма да са от държави, чието отбори участват на нея, т.е. няма да са комисарите и ще има инструктор, ще са от България, Израел, Македония, съдиите ще са от Сърбия, Гърция, Хърватска, Черна гора. Финиш. Също така мога да кажа, че за всичките тези 5 сезона на Европа-Балканска лига има не повече от 2-3 мача, които са били объркани от съдии, и то вината е моя заради лошо избиране на тези съдии, които си пред мачовете. И според мен баскетбол е нещо много просто. Съдиите трябва да си вършат своята работа, играчите да си вършат тяхната и съответно треньорите също да вършат това, което трябва да правят. Много беха наистина залите препълнени, макар и стари зали, но хора, които разбират от баскетбол, феновете подкрепяха техните отбори и въпреки обстановката, която беше в Куманово 5000 човека, там имаше и един рейс самокосци, около 40 човека бяха. Въпреки това ние ги победихме в един страхотен матч с 2 продължения. Така че
добре дошли са, стига да дойдат феновете, както ние ходиме там, така и те идват. Мисля, че ще им осигурим чудесни условия да прекарат добре в Самоков и ще се радваме, ако дойдат, наистина. Много бих се радвал, ако наистина такива компетентни агитки има в България на българските матчове, но за съжаление не се срещат много такива, като тия в Македония, които присъстват. Бих добавил относно феновете, по вашия въпрос, че ние имаме готовност и разстановка, къде ще бъдат настанени индивидуалните фенове от Куманово, както и от Левски. Организирали сме и им предлагаме също хотел за настаняване, ако желаят. Така че до няколко дни ще получим евентуалните заявки и всичко ще бъде организирано по най-добрия начин, за да няма каквито и да било проблеми или, не дай Боже, ексцесии по време на мачовете. Basketball is a good basketball, and we have in Bulgaria good referee. Българският баскетбол е добър баскетбол, в България има и добри съдии. Yes, we have change of generation in the Bulgarian referees, and they have to work a lot to be better. They must be better. Да, има смяна на поколенията в българските съдии, те трябва да работят още много, за да станат по-добри и те трябва да са по-добри. From my experience after 30 years of officiating, it's more easy to officiate outside from your country than in your country. Схожи като моят опит от 30 години в които съм бил съдия, е по-лесно да се свирят матчове извън България, отколкото в България. Nobody born ready referee, nobody born EuroLeague referee, and the organization and the system need to teach the referee in Bulgaria to be better. Yes, there is a lot of work to do, but I can guarantee, because part of the organization, that the referee in Bulgaria, they are clean referee. Никой не се е родил съдия, никой не се е родил съдия на ниво Евролига, но те трябва да работят, за да се подобрят. Аз, тъй като съм бил част от организацията, мога да потвърдя, че съдиите в България са чисти съдии. They need to learn a lot. Те трябва да учат много. They make a lot of mistakes during this season. Правяха много грешки през този сезон. But also players and coaches make mistakes. Но играчи и треньори също правят грешки. And if we will attack all the time the referee, we will not have the good result of making good referee. И ако винаги атакуваме съдиите, няма да имаме добър резултат накрая да направим добри съдии. It's very easy to officiate in the Balkan League. It's EuroLeague referee, FIBA referee, experienced referee. Лесно да се свири Балканска лига, където има съдии от Евролига, от FIBA и са опитни. I know that Peter, and I'm telling you, is #1 fan of Rilski. Знам, че господин Георгиев, Петър Георгиев е номер 1 фен на Рилски спортист. 90% of his complaint is right. 90% от неговите оплаквания са верни. Те правят това 50% от оплакванията си. But he knows also that this is what we have and we'll do it better. I'm sure that everybody will do it better. Той знае, че това, което имаме и съм сигурен, че ще го направим по-добре, сигурен, че всеки ще стане по-добре. But most of the game in Bulgaria, and I'm also commissioner in the... Видът баскетбол се прави от президенти, треньори, играчи и съдии. Това са главните действащи лица. И ако едно от тия неща не е как трябва, разбира се, то се отразява веднага на играта и се забелязва от всички. Така че това, което каза господин Шайштрик, е точно така, че и това, което аз забелязвам, че българските съдии не се учат достатъчно. Те, ако гледат как свират другите техни колеги в европейските турнири, сигурно нещата, или ако искат да се учат, друго е, ако не искат, вече шанс няма, но ако искат да се учат, има мегдан да станат много по-добри, защото всички знаете, че на времето вие сте по-млади тук, но на времето имахме, може би, едни от най-добрите съдии в света беха българи. Знаете и за Артемий Карабаджан, и
или който Валентин Лазаров, който обучава съдии, и не само съдии, ами изнася лекции по цял свет с години и учи другите нации какво е баскетбол. Просто е срамота наистина ние в последно време да сме на такова ниво. Мисля, че баскетбол вече тръгва напред, би трябвало всички да се стремиме, включително и съдиите, да не излизат на игрището предварително и да знаят, че трябва да свират за имена. Било Левски, било Лукъл, било Рилски спортист, излизат като абсолютно обективно и който е по-добър, той да спечели. Така че има какво да се желае и ако наистина искат да се учат, след като вече отборите са по-добри, тая година може би първенството е най-силно от последните години, непредсказуеми резултати, амбицирани играчи, треньори, така че има шанс да вървим напред.